Само 2 седмици остават до изтичането на крайния срок, в рамките на който здравноосигурените лица могат да сменят личния си лекар. За тази възможност напомнят от районната здравноосигурителна каса във Враца и обясняват какво трябва да направи всеки, желаещ да избере ново GP. Да отидат директно при новия личен лекар, който са избрали. При него могат да попълнат регистрационна форма за постоянен избор на общо практикуващ лекар. Тя може да бъде разпечатана от самия него, може здравноосигуреното лице да я разпечати вкъщи или на друго място, да я попълни и заедно с здравноосигурителната книжка да отиде при новоизбрания общо практикуващ лекар. Ако постоянният избор на личен лекар е за деца до 18 години или за лица, които са под пълно или ограничено запрещение, изборът на постоянен лекар се осъществява от техните родители, настойници или попечители. В тези случаи, освен данните на лицето, за което се прави промяната, се вписват и техните лични данни. В регистрационната форма се попълват и данните на предишния лекар, както и на неговата практика. От здравната каса припомнят още, че при извършен на смяна не е необходимо пациентът да информира досегашния си лекар за отписването от него. Смяната на GP-то може да се извършва 2 пъти годишно. В годината има 2 периода, в които здравноосигурените лица могат да направят смяна на личния си лекар. Това са месеците юни и декември. Смяната на личния лекар може да стане и извън определените за това месеци, ако обстоятелствата го налагат, т.е. при смяна на постоянния адрес на здравноосигурение, при прекратяване на договора за работа с Националната здравноосигурителна каса на личния лекар или други. Всеки здравноосигурен гражданин, който няма избран личен лекар, може да направи първоначален избор по всяко време на годината. За целта трябва да се попълни регистрационна форма за първоначален избор на общо практикуващ лекар.